Rama mama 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 ley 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 ra ley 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 ra ley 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 ra. Момичета, не му пишете, тече не търси принцеси, щото вече си има кралица Мария. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Тече се прибира при Мария. Кралицата тече не курвар по принцип, щото обича лого. Но ако се наложи, Мария ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Тече не играе с момичета, той вече си има Мария. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Рама мама мама лей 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 ра лей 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 ра лей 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 ра. Не му пишете, рамичета, не му пишете, рече не търси принцеси. Рама! Рамичета, не му пишете, тече не търси принцеси. Рамичета, не му пишете, раче не търси принцеси. Рамичета, не му пишете. Не му пишете, тече не търси принцеси. Рамачета, не му пишете.